Фълден се завръща след рекламите. Продължаваме с политическите коментари след консултациите на парламентарните партии с президента Румен Радев. В момента там при него в президентството при закрити врата са от БСП. В студиото са доцент Милен Любенов, политолог, и Боян Стефанов, политически анализатор. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте. Кажете ни първо ситуацията на БСП. Те в момента са при президента. Чухме господин Зафиров преди малко, който дръпна едно дълго слово за ролята на червените в предстоящия процес, парламентарен и управленски. Въобще, има ли бъдеще БСП при още ни избори в страната? Ами, БСП, ако от общото отидем към частното, според мен си пада жертва на плуралистичната многопартийна парламентарна система, където тя върви своя ход към очаквания си развой. Тоест трудно е да се поддържа стабилен двупартиен модел. Нещо, на което социалистическата партия комфортно беше свикнала от 90-те години. Нали, вкратце, това е една партия, която от установен еднопартиен тоталитарен режим мина през двупартиен режим, мина през някакъв двублоков режим, в който тя беше водеща партия, и сега стана една средно отиваща към малка партия, един електорален титаник. И тук, според мен, е преплетено точно развитието на партийната система в страната изобщо и частното развитие на тази партия. За разлика от други партии, аз съм песимист за нейното надигане, въпреки това, което чухме от нейния изпълняващ длъжността лидер за опита за консолидация в така нареченото ляво. Имайте предвид, че в България изобщо за хората, които разсъждават върху лявото в политиката и в левите среди, се води дебат какво е левица. БСП е социалистическа партия, обвинявана от леви хора, че всъщност не е лява. И тя се държи като национал-консервативни, за това може. Да, така че те губите за тях, не го казвам с някакво излишно злорадство, не мисля, че престават. Може би предстоят. Доцент Люменов, вашето мнение? Въобще, отне ли демокрацията на късномодерното общество правото на БСП да бъде една от двете големи? Това е един естествен процес, който се наблюдаваше и в други централно-источно европейски и посткомунистически страни, където постепенно бившата посткомунистическа левица се маргинализира, на практика изчезна. Погледнем страни като Полша, Унгария, Словакия, ще видим съвсем различни партии, които поеха в някаква съвсем друга посока. БСП продължава да бъде силно разделена партия. Основният проблем през последните десетина години е по-скоро идеологически. Както и вие казахте, те по-скоро опитаха да се позиционират в национал-популистското пространство, като виждаха възможност там да разширяват своето присъствие. Един терен, в който те не могат да се конкурират с партии като Атака, сега и Възраждане. Така че развитието на българската левица минава през създаване на нова прогресивно лява политическа партия, за каквато според мен има основа. Въпросът е да се намери онова политическо лидерство, което може да излучи адекватните послания и да ги насочи правилно към един изцяло нов електорат. Всъщност, ако погледнем БСП и нейното развитие през годините, още от 90-те години, ще видим, че за нея преобладаващо гласуваха по-възрастни избиратели, и в някаква степен те не успяха да се модернизират в посока да търсят и намирят подкрепа сред младите слоеве от населението. Така че това е основният дефицит. И аз също си мисля, че вече тези сериозно ниски електорални нива, които наблюдаваме при БСП, много трудно може да ги превъзмогнат, да излучат нещо ново, градивно като послание. И според мен ще се търсят някакви други алтернативни форми рано или късно. За да затворим темата за БСП и за лявото, смятате ли обаче, че проблема е в БСП? Защото има една теза на доста експерти политологи, че българският народ всъщност е по-скоро ляв по своята политическа същност, може би без да го осъзнава. Да не говорим, че в парламента със сигурност има партии, които следват особено икономически по-скоро лявата политическа идеология. Въпреки това БСП не успя да мобилизира, очевидно не успя да мобилизират гласове и отломките на БСП, които са новите леви структури, Солидарна България, Левицата и така нататък. Аз лично съм по-скоро несъгласен с едно такова заключение. Не знам тези експерти, ако са правили, поставили знак за равенство между
ляво и колективистко, макар че българският народ не е най-колективистския. Вижте, българският народ и неговата държава са по-скоро в периферията, географската такава, на модерна Европа. Всички големи политически идеи на модерността по един или друг начин са генерирани в Запада. И те са резонирали в изтока и в юго-изтока. Говоря от самото начало на модерното време, от просвещението насам. България и нейния народ, за добро или лошо, нали аз като по-консервативен, по-реакционен човек, не смятам, че и толкова лошо, не сме били мотор на прогресивни процеси. По-скоро с известно забавяне, хронологично, тук са се появявали привърженици, фенове на една или друга идея, либерална, после социалистическа, но не мисля, че българският народ, генерално Ляв, по-скоро той е малко по-бавен в политическо отношение, не малко реакционен. И в този смисъл, когато вследствие на победата на Съветския съюз в Източна Европа, вследствие на Втората световна война, е установен режим, който по официални или може би академични категории бил наречен Ляв, дотолкова доколкото комунистическите партии са марксистки, може по някаква инерция някой да си позволи да нарече това, но да не забравяме, че тоталитарните партии не бяха собствено леви или десни, тъй като те са завладели цялата държава. Една партия в еднопартийна система, тя е всичкото. Оттам нататък, когато тя падне, даже става и това, за което доцента говори, тя изпада на практика в реакционна позиция. Тя е партията на хората, държали властта. Тя е партията на хората, които има какво да губят, съответно има какво да отбраняват. Но пък и това не я прави в идеен аспект консервативна, защото тя не изповядва заявено една или друга дясна ценност апропо, а я поставя в едно такова сложно и разкрачено положение, как да съхранява власт и позиции, които е имала, да стъпва до някъде на елементи, които са съхраняващи, които са поддържащи, същевременно да се прави на прогресивна и налява. Доцент Любенов, важен ли е всъщност разказът за лявото и дясното, или по-скоро вече упражнение за хора, които имат специфичен интерес към идеологическите постановки? Питам ви, защото знаете, през последните години се развиха много често разказите за темата няма ляво, няма дясно, всъщност важни са практически проблеми. Този разказ до голяма степен отдавна изчерпан. Деидеологизацията в европейски план, а и не само, започва още 60-70-те години на миналия век. Така че днес тези понятия ляво и дясно имат някакво значение, що се отнася до себепозиционирането на партиите в политическия спектър. Но ако погледнем днес и европейския контекст, ние ще видим, че през последните 30 години Европа се управлява от едни центристски коалиции, в които християн, демократи, социалисти и либерали имат много сериозна подкрепа, включително и в сегашния Европейски парламент. Вярно е, че през последните години се наблюдава една друга поляризация, свързана с глобализацията, с европеизацията, което доведе до надигане на една много сериозна национал-популистска вълна в Европа. Но виждам и нещо друго, че тези национал-популистски партии постепенно започват да се придвижват към политическия център, да участват в управлението, предлагайки прагматични решения, да търсят центристски тип коалиции. И това можем да го видим в редица държави. Не само в Италия, където може би е най-пресният пример. Една партия, която е наследник на неофашистката италианско социално движение на практика. Джорджо Мелони се оказа доста. В момента оглавява, тя е председател на европейските консерватори. По линията на идеологията, защото ми е интересно. Знаете, предложението на Възраждане е да се състави някаква анти-ГЕРБ ДПС коалиция, широко управление, включително с Продължаваме промяната Демократична България. Сутринта Костадин Костадинов каза, че дори са водени разговори с ключови фигури от партията. Може ли да се... Може би практически е ясно за всички, че няма как да се случи в момента, но може ли България да се окаже в един момент в ситуация, в която две диаметрално противоположни от идеологически смисъл организации да започнат да управляват заедно на база антикорупционно мнозинство, каквото твърдят те, че ще бъде, ако изключат ГЕРБ и ДПС? По повече от една причина виждам системен проблем в такъв подход. Първо, защото в многопартийна система е изключително трудно да се формира мнозинство,
пак казвам, както в началото на разговора, това, което се случва като фрагментация на българския парламент, е нормално следствие, а не извънредно положение за такъв развой от парламентарни избори. По-скоро двупартийният модел, който някои си спомнят с сантименти, е изключение от такава система, а не нейно-логично следствие. При това положение една партия да има около четвърт или над четвърт от броя народни представители в един парламент, всъщност е постижение. Ако разгледаме много европейски парламенти, това рядко се случва. Поради тази причина в такъв тип многопартийна пропорционална система е по-смислено политическите опоненти предизборно да бъдат в по-мека конфронтация, а не да се изкарват престъпници, корупционери и така нататък. Остър тип кампании могат да дават резултат. Пак не коментирам дали те са коректни от морална гледна точка, не коментирам дали те са юридически подплатени. В двупартиен модел, Съединени щати, там има две големи партии, единия ще спечели, другият ще загуби, друг тип управление. Но подобен начин на остра конфронтация е вреден тук. Не е редно българската изпълнителна власт, българското правителство да е заложник на негативното управление към някаква партия. Тоест, може ли аз да кажа, ще градя българското правителство анти-ГЕРБ или анти-ПП, примерно, или анти-ДПС. Това според мен е нередно, некоректно, противоречи на самото устройство на страната. Доцент Габелов? Не мисля, че днес е възможно такова обединение. Сега идеята на Възраждане очевидно е, че те искат да се позиционират като опозиция, която изоставя своя антисистемен характер, тъй като очевидно е, че осъзнаха, че този тип поведение носи по-скоро негативи. Това беше пропуснато. Този шанс за създаване на такъв тип коалиция можеше да бъде направен през 22-а година. Всъщност тогава имаше призиви от страна на Продължаваме промяната. Те търсеха такава подкрепа, след като правителството на Кирил Петков беше свалено с вот на недоверие. Знаете, че тогава имаше опити за сформиране на ново правителство с мандата на Продължаваме промяната и се търсеха си разговори дори с Възраждане, които те категорично тогава отказаха да участват в едно такова мнозинство. Сега ми се струва малко вероятно. Има прекалено много разделителни линии. Възраждане продължава да застъпва откровени антиевропейски позиции и тези. Така че несъвместими са чисто идейно и практически дори формации като ППДБ и Възраждане. Така че аз изключвам този вариант и считам, че Костадинов просто го използва, за да се позиционира по-добре на едни евентуални предсрочни парламентарни избори. Тъй като това е едното предложение, нали? Широка коалиция, свръхкомпромис, безпрецедентен ход го нарече самия Костадинов. Другото предложение, което има за правителство, е точно на обратната страна на политическата логика. ГЕРБ казаха, че евентуално биха предложили правителство на малцинството, т.е. сами. На всички ни е ясно, че най-вероятно ще се разчита на подкрепа на една конкретна партия на отделни депутати от другите. Въпреки това, каква е логиката зад идеите на Борисов? Сутринта чухме, други анализатори при нас казаха, че той е обиден на избирателите, въобще на политическата система. Възможно ли е неговата идея да се окаже по-разумна в тази ситуация? Тя най-малкото изглежда по-възможна. Дали ще има редовно правителство или не, със сигурност още не знаем, но много малко вероятно и слабо би изглеждало едно управление, което фанатично, поне на думи, изключва първите две политически сили в парламента. А и в крайна сметка, нека като ще развиваме демокрация, нали, с всичките болки, през които минава този процес, да си даваме сметка какво значат думите мандат, е не само възможността ми и задължение. И в този смисъл Бойко Борисов някак си правилно артикулира това. Тоест, когато получиш мандат, ти до някъде си задължен да опиташ. Това е отговорното поведение, защото другото е разговори при президента, консултации преди даване на мандати, а всъщност говорене на твоя електорат. Това всъщност правят в голяма степен политическите лидери. Както и колегата каза, те се презастраховат за бъдещи изборен процес, защото той не е невъзможен. Разбира се, че първа политическа сила получила мандат с подкрепа на втората и с някаква друга подкрепа е най-логичният изход от тази криза. Доцент Любов?
Правителство на малцинството само на ГЕРБ е невъзможно с 68 депутати. Правителство на малцинството на ГЕРБ и ДПС с 115 е възможно. 115 мандата е така солидно мнозинство, така че би могло да се направи опит с някаква странична подкрепа. Друг е въпроса, колко... Само, да, беше управляваше в правителство на малцинството. Колко устойчиво би било това управление. Да, Борисов управлявал като правителство на малцинството през 2009 година, но тогава имаше 117 депутати подкрепа, тогава имаше много сериозна вълна. Ситуацията беше съвсем различна в страната. Сега с 530 000 гласа. Значи 2009 година, може би, ГЕРБ тогава получиха над 1 милион 600 000 гласа подкрепа. Сега са се смалили три пъти. Така че това не е без значение. Да, това ще бъде легитимно правителство, тъй като то ще бъде конструирано по правилата на Конституцията и законите на страната. Но от друга страна, с толкова ниско доверие, в такава сложна коалиция с партньор като ДПС ще бъде изключително трудно. И всъщност ГЕРБ това го осъзнава. Затова търсят някакви различни формули, а не създаване на коалиционно правителство, какъвто ангажимент, между другото, бяха поели по време на предизборната кампания. Последният въпрос е към двамата. Очевидно е, че политическата ни система създава постоянна репродукция на почти един и същи такъв политически ландшафт. Проблемът крие ли се в избирателната система? Знаете, че Борисов успя да отвори напоследък и разговора за промяна на изборните правила. Пожела си вариант като в Гърция, където победителя получава бонус депутати. Въобще, време ли е да отвориме този разговор за идеологическия смисъл и постановка на избирателната карта? Моето мнение вкратце е, че един регламент изборен, вследствие от някакъв нормативен акт, не може да поправи болки или недъзи, които извират от самата жива политическа среда. Апропо същото смятам и за други проблеми в обществото, като например корупцията. Господин Борисов цитира такива модели, мисля, че Гърция цитираше, но и в Гърция, и в Италия, пък както видяхме, има съпротива срещу това нещо, защото повърхностно то би изглеждало не толкова демократично. По-скоро, пак казвам, научаването на политическите субекти да разговарят нормално, намаляване остротата на конфронтацията, защото политически партии, например, като ПП и ДБ, предизборно имат маниера да втвърдяват изключително риториката си, с надежда да вдигнат някой друг процент избиратели. По този начин обаче счупват преговорния процес за съставяне на правителство след изборите. За мен такъв тип поведение е много по-голям проблем от това какъв е изборния проблем. Проблема, менталитет е не толкова изборен. Доцент Любенов, и от вас последни изречения? Не, това не е решение. Решението в самите партии. Партиите трябва да дадат решението в една парламентарна демокрация, реформирайки се вътрешно и излъчвайки позитивен облик. Защото ето и сутринта слушах вашия разговор с други колеги, които дадоха пример с Италия. Не, напротив, Италия точно това показва. Те 90-те години на няколко пъти сменяха избирателната система, смесена с мажоритарни избирателни райони 50 на 50, 70 и 5 на 25. Но това не промени характера на партийната система. Партийната система остана също толкова фрагментирана и сложна, каквато беше, между другото, през 70-те и 80-те години. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха доцент Милен Любенов, политолог, и Боян Стефанов, политически анализатор. Опитахме се да разгадаем основните проблеми зад настоящата политическа криза. Според мен доста добър финал. Проблемът не е в изборните правила, проблемът е в манталитета и в самите партии. Надяваме се, че политическите лидери ще послушат експертите или поне ще се вгледат в техните съвети. Реклама.